Здравейте на всички, това е предаването да споделим младостта по ЗТВ. Наживо от Азербайджан. Нищо, че говорим на български. Какво трябва да ги правиш? Той прави снимки. Беше върху сама. Може ще снимат. Как да си да свири една песен? Чакай, аз дам Ден, Рафе. Сега ще видим оператора. Продължава и автора. Штара, кой е младият автор? Честит рожден ден, Раиф! Чай! Това му повелява новата мода. Питай бе, какво? Какво би? Тя гуска обичам. Това ли? Какво би? За мен. Кажи нещо. Аз съм страхотен. Иначе това е баско. Да казвам ли още неща? Кажи толкова. Аз съм прекрасен. Аз просто съм превъзходен. Нямам какво да кажа повече. О, thank God, oh my God. Аз мисля, че това също е за изстрима. Раиф! Честит рожден ден! Iki doğdun! Seni seviyoruz! West Bulgarian, I know all the fucking languages in this universe. And Martian also. Честит рожден ден, Раиф! Ах ти. Екшън! Честит рожден ден, женам! Да си жив и здрав. Много щастие! Успешно завършване! И много любов. Чао! Пак ли правиш клипче? На трапеза. Ще го смешно. Този е стабилен. Заповядах. Падеш. Благодаря. Моля. Ама ще се спъди тук. Падеш. Момент. Thank you very much. Имаме 3 пъти едно и също меню. Ами аз искам от моите картофени кафтенца. Как да ги опиша на готвачката? Тя да ти знае. Трите броя. И когато отидах, педагогската ме пита, ти обясни ми, нали, какво се казва другите и каза, аз мисля, че ти не си направил нещо такова, нали не си? И аз казах, не съм. Тогава каза, свободен си. Винаги ми се разминава по това нещо. Просто хората ми очакват да хвърля тричи на един стол. Тричи на един стол. А това беше много детинско. Сега не бих хвърлял тричи на един стол, бих запалял. Първо Оля, после Ахма.
Колега, честит рожден ден! Здравей, Раиф! Честит рожден ден! Много здраве, късмет, щастие и ти пожелавам всички мечти да ти се сбъднат. На здраве! Любимо питие, моля. Cuddling on ice. Would you like a cuddling, darling? We come on ice. Честит рожден ден, Раиф, за много години и ki doğdun canım. Честит рожден ден. Честит рожден ден. Честит рожден ден. Благодаря ви. Но как разбрахте това нещо? Още ли снимаш това видео? То ще стане супер скучно това. 3 часа. Кажи чао. Чао. Още веднъж. Чао. Още веднъж. Чао. Стига ли? Ай, натискай го това купче, чуй.